Здравейте отново! Днес е 8 юни и това, което мога да констатирам е, че доста хора могат да кажат фразата, която съм извел в заглавие на днешните видеодневници. Каквото посееш, това ще пожениш. Нека да започнем с събитията от седмицата и да търсим контекста на това заглавие в всяко от тези събития. Последният път, когато се включих, беше в навечерието на 1 юни, деня на детето, празникът на децата е много свещена дата от календара, защото в крайна сметка именно децата са тези, които са бъдещето на планетата ни. Друг е въпросът, че в днешни дни голяма част от тези деца като че ли загубиха тази сигурност, тази перспектива в бъдещето, която ни се струваше, че сме постигнали за младите поколения. Уви, да си припомним, че в Третата световна война България беше на страната на загубилите и по тази причина днес продължаваме по един или друг начин да носим последствията от това наше поражение. Разбира се, ясно е, че съвременните технологии за обработка на масовото съзнание са стигнали до такова съвършенство, че хората не разбират истинското положение на нещата, когато се говори за подобна капитулация. Нека да припомним, че в резултат на тази Трета световна война или Студената война, България загуби такова количество население, което не е губила в всичките войни по време на 20-я век, в които е участвала. Загуби индустриален потенциал, загуби огромен брой производства, технологии, ноу-хау, патенти. Всичко това беше разграбено, раздадено, прехвърлено. Най-добрите наши учени, изследователи, капацитети, сивото ни вещество отдавна бе разграбено и в България останаха да пребивават, да съществуват, да виреят само или отявлени патриоти, идеологически подковани, или хора, които просто нямат никакъв шанс да бъдат продадени на безценица на пазарите на работна сила в страните победителки, в метрополията. Така, всичко това го казвам, за да премина по естествен начин към следващата дата, 2 юни, когато пък по навик ли продължаваме да отбелязваме деня на падналите за свободата на България. Дори в 12 часа точно беше пусната сирената, когато я чухме в Банкя, разбира се, всички се изправихме. И поне за минутка отново си припомнихме за подвига на онези първи революционери, които под влиянието на прогресивните за това време идеи, идващи от
Запад, Северозапад на Европа променят най-напред своето вътрешно съзнание, самосъзнанието си, след което започват целенасочена работа за промяна и съзнанието на огромните маси обикновено население, което пребивава на територията на днешна България и не само, за да се постигне национална независимост и създаване на трета българска държава през 1878 година с решаващото участие, единствено участие на Руската империя, която, знаем от историята, обявява война на Османската империя, с което откъсва територии от тази Ислямска империя, за да се създаде на мястото на тези откъснати територии ново европейско образование, държавно, наречено Българско княжество. Всички тези неща ги знаем, само да припомним, че това освобождение до голяма степен е резултат от вече империалистическите противопоставения, борби между съперничество между Британската империя, която изцяло поема под своето крило Османската империя, вече болният човек на изтока, и от друга страна Германската империя, която пък по това време държи твърдо в своята технологична зона Руската империя. Тоест практически, да припомня, руските солдати, войници, офицери, славяни, братя по кръв, де-факто се борят за интересите на германския империалистически капитал, като по този начин разширяват сферата на германската технологична зона. Да си припомним още веднъж, че веднага след освобождението, практически, аз поне не се сещам за сериозна руска инвестиция, бизнес инвестиция. Такива се правят от името на чешки предприемачи, австрийски предприемачи, германски предприемачи, разбира се. И съответно България, и това да си го припомним, и по време на Първата световна, и на Втората световна война застава на страната на Германия, участва активно и в бойните действия, и в снабдяването на армиите съюзническите, контролирани от Германия, в опити да се постигне победата за преразпределение на световните пазари. Но знаем и в Първата и във Втората световна война Германия губи, съответно и България. Разбира се, Втората световна война, благодарение на това, че бързо успяваме да се пренастроим и да пренасочим наши войски в състава на Трети украински съветски фронт, по този начин всъщност спестяваме прекалено големите репарации, които България щеше да е принудена да плаща, въпреки че тя не се разминава с такива репарации. Аз поне си спомням, че когато бях малък, в Родопите ставах свидетел на това как безбройно количество агънца и други такива подобни животински
продукция на селскостопанското ни производство бяха изпращани в Гърция за изплащане на подобни репарации. Така че 2 юни загиналите за свободата на България, Христо Ботев, останалите, доколко България е свободна и в момента и доколко въобще една малка държава може да бъде свободна в глобалния свят, това е съвсем друг въпрос, защото какво разбираме под свобода? Дали свобода е да имаш възможността да развиваш някаква местна култура, местно творчество, песенно, например, литературно и за каквото се сетите. Очевидно е, че в днешни условия е невъзможно каквато и да е българска културна продукция да се конкурира с англосаксонската, да речем. Нашите деца още от съвсем малка възраст са обучавани да са част от световното културно пространство. Да си припомним, че от години, от десетилетия вече, българската музика, например, почти не се усеща в ефир, за което съм говорил, разбира се, още преди 10-15 години. Сега, като че ли се правят някакви усилия в тази посока, тъй като вече забелязвам, че, да речем, в националния ефир на Радио Хоризонт доста по-често пускат българска музика. Не знае дали това се дължи на така нареченото патриотично присъствие, идващо от парламентарно представени сили, или има някакъв друг тренд. Не мога нищо конкретно да кажа по въпроса. Фактът е такъв, че българската култура загива постепенно, българското самобитно, автентично творчество вече го няма. И оттам насетне трайно се настанява тази космополитна англосаксонска култура. Всичко това е и естествено моя загубена кауза, тъй като аз имам сестра, която е 10 години по-малка от мен и която през годините, особено когато тя все още беше съвсем малка, упорито поддържах, финансирах, включително за издаване на самостоятелни песни, изпълнения, не чак албуми, преди това за закупуване на техника, озвучителна, чрез лобиране пред различни известни, големи, популярни български състави за народна музика. Във всички случаи обаче, въпреки че сестра ми е достатъчно авторитетна и добре позната личност, изпълнителка, тя определено не може да се изхранва единствено и само с пеене, с музика. И ако го прави в момента, то е по-скоро за попълване на основните й доходи и от някаква любов към песенното творчество, към традициите на нашата родопска песенна област. Така че отново се връщаме към темата за свободата. Каква е тази свобода, къде и в какви измерения да я търсим, е въпрос, който винаги си задаваме, без да има ясен отговор на този толкова фундаментален въпрос.
Ето, например, след малко ще говорим за расовите свободи във връзка с събитията от Америка, от САЩ, но преди това само за малко ще маркирам, че през седмицата направих едно пътуване в провинцията. Бях в Хасковски регион, в Родопите, в моето родно село. Като че ли в района на Хасково нещата не са толкова зле, колкото аз очаквах. Дори напротив, усетих едно доста сериозно, активно присъствие на хора, на млади хора, които се занимаваха с различен род стопанска дейност, активност, което лично мен много приятно ме изненада. Но пък, когато в съботния ден пътувах до родното си село Загражден за присъствие на погребение на възрастна моя близка Леля, видях колко безперспективност, безнадежност се четеше в очите на хората, които срещнах там, възрастни хора в своето болшинство, хора, които вече нямат каквито и да илюзии за това, че този край от България има някакви перспективи за бъдещето. Срещнах свои вече много устарели учители, срещнах съселени, с които разговарях, които наистина изглеждаха доста отчаяни от своето битие и от това, което ги очаква. Разговарях с мои близки, спомнихме си за това как по време на моята детство и младост, например, земеделските участъци в определени райони извън селото бяха буквално разграбвани и всеки се бореше и мечтаеше да има участък за обработване именно там. Днес тази местност е напълно изоставена, напълно ненужна, на когото и да било, никой не обработва тези земи, всичко е запустяло, затревяло, с храсти. Въобще тъжна картина, да не говорим за гората, която практически е изчезнала, онази иглолистна Борова гора, която беше символа на поне на източната част на Родопите, тъй като знаете, че тази гора беше изкуствено засаждана от местните горски стопанства с различна цел, разбира се, за осигуряване на материал за хартийните комбинати, които бяха създавани по време на социализма, но и за задържане на свлачищни процеси. В момента гората практически отсъства. На нейно място започва да расте някакъв саморасъл, как се нарича думата, не мога точно да я произнеса. Дървета, които растат от само себе си, които просто вървят нагоре и търсят своето място в екосистемата на планетата Земя. Та, направил съм няколко кадъра от Загражден. Ще ги видите в това видео обращение. Така, по-нататък,
Постепенно преминаваме към събитията в Америка. За тях какво можем да кажем? Определено предизборна активна дейност, най-вече от страна на демократите, които, разбирайки, осъзнавайки, чувствайки, че губят президентската надпревара, решиха да вървят към крайни мерки. Можем да се съгласим с това, че техните методи за въоръжена борба, въоръжени размирици от типа на цветните революции са вече достатъчно добре отработени. Като последния пример, разбира се, беше в Киев 2014 година, но преди това подобни неща се случваха непрекъснато, включително и в България през 1997 година, когато беше свалено правителството на Жан Виденов. Събитията в Сърбия при свалянето на Милошевич, събитията в Грузия при свалянето на Саакашвили. Очевидно, че сега се върви към подобен опит за най-напред дискредитиране на Тръмп, а след това за неговото изхвърляне от политическия живот. Да видим дали това ще бъде успешна политическа кампания, дали мондиалистите, глобалистите под шапката на банкстерите, т.е. банкери, бандити, ще успее или все пак Тръмп ще намери вътрешни сили да мобилизира този ресурс, който е най-простичко казано ориентиран към американското, към вътрешно защита на вътрешноамериканските интереси, може би в някаква такава консервативна плоскост, по-скоро дясно консервативна, но защо не и центристко-консервативна. Резултатите ще бъдат ясни. Доколкото разбирам, Тръмп се чувства достатъчно добре в свои води и готвил е около 6 трилиона финансови средства, с които да финансира населението на Америка, така че да постигне целите си за преизбиране. Още 2 трилиона са подготвени за финансовия сектор, за поддържане на финансовите пазари, така че най-вероятно тези опити за гражданска, за предизвикване на гражданска война в Америка от страна на някои демократически елементи най-вероятно няма да минат и Тръмп ще получи подкрепата масовата на по-голяма част от населението на САЩ. Да не забравяме, че все пак, дори чисто аритметически, черното население в Америка е не повече от 15%, като дори в тези 15% голяма част от, или поне значителна част от тези хора не са 100% както сега се изразяват афроамериканци. Честно казано, доскоро в България думата негри не носеше негативен оттенък. Сега не мога да твърдя каква е ситуацията. Но във всички случаи демократите като че ли инвестираха в една PR кампания, която или по-скоро дори пропагандна кампания, която няма да им донесе особено много положителни отзиви от страна на американския електорат.
Дори чувам, че Байден в последните няколко дни е направил едно показно харакири, като е застанал на колене с молба за прошка към това черно население. Но, както още в началото казахме, каквото посееш, това ще пожънеш. Да си припомним, че Байдън и неговото семейство влязоха в доста сериозни корупционни схеми в Украина, например, което доста го злепоставя, доста го компрометира пред потенциалните му избиратели. Още повече, че и в рамките на Демократическата партия той не е еднозначно приеман. Да си припомним, че Бърни Сандърс беше достатъчно популярна фигура, особено сред по-левите демократи. Така че очевидно Байдън, усещайки, че губи по всички фронтове битката с Тръмп, вече върви към някакви такива крайни форми на лична и партийна пропаганда. В тази връзка се сещам и за това, че в демократическите щати едва ли не вече открито се говори за това, че полицията трябва да бъде или напълно игнорирана, да й се отнеме правото да осигурява обществената безопасност, или да бъде дублирана от своеобразни доброволчески дружини, отряди. Да видим докъде ще стигнат всички тези идеи. Ако това се случи, тогава наистина ще можем да говорим за своеобразна форма на сепаратизъм в Америка, защото е очевидно, че когато такива странно от кого избрани дружинници започнат да дублират дейността на обществените органи за безопасност, тогава може да се стигне до всякакъв род ексцесии. Продължавам с събитията в САЩ от един друг ъгъл. Става въпрос за реакцията по света на убийството на този американски гражданин, 47 годишен, от афроамерикански произход, чернокож. Коментаторите твърдят, че това е бил човек с много богато съдебно минало, с няколко ефективно излежани присъди, като и в момента той се занимавал с подобни дела. И всъщност той е арестуван точно по повод на сигнал от определен местен магазинер, който се е оплакал от това, че този човек е предлагал, е искал да си плаща с фалшива банкнота. Сега, разбира се, обстоятелствата винаги на терен, обстоятелствата винаги могат да бъдат най-различни и разнообразни. Аз, например, си представям нещо подобно, ако да речем по време на арестуването на този човек, той се е държал прекалено предизвикателно, прекалено нагло, така прекалено вызывающе, както казват руснаците, т.е. предизвикателно, отново думата, то е могло да се стигне до нещо, което да предизвика реакцията, истеричната реакция на този полицай, на неговите партньори, защото аз поне не мога да си представя как един американски полицай, който все пак е представител на, твърди се, най-развитата демокрация в света, би могъл просто е така за удоволствие или за кеф да
да се занимава с удушването на арестант. Във всички случаи, очевидно, че тази история имала някаква своя такава предистория, която ние не знаем, не виждаме. Известно е, че винаги може да се извади от контекста всяко едно, да се извади част от едно определено събитие, което продължава в дълъг период от време, и нещата да се представят в една или друга посока. В крайна сметка, нека да изчакаме развой на събитията и да видим, ако се окаже, че има нещо такова, тогава може пък въобще да приемем, че всичко това е едно активно мероприятие, което е започнало с достатъчно дълго отиващи в бъдещето цели. И в тази връзка аз продължавам да си мисля, защо когато, например, през 2014 година, на 2 май, в жив ефир показваха от Одеса как горят хора, живи хора, как ги вкараха, натикаха ги в една сграда, след което ги запалиха и ги изгоряха живи. Как тогава никой не се сети, че се нарушават определени права на определени хора и никой не ги защити, никой не излезе да протестира на масови мероприятия в Лондон, в Амстердам, в Париж. Да не говорим, разбира се, за Америка. Всичко мина и замина, а в крайна сметка това бяха също хора, при това хора, живеещи в центъра на Европа. Да си припомним, че Одеса е едно голямо черноморско пристанище, един от големите градове на Украина, някога третия град в Руската империя. Така че, когато тези същите активисти, които днес развяват знамената на свободата на разни площади, признаят подпалването, например, в същата тази Одеса като престъпление срещу човечеството, тогава аз пък ще се опитам да разбера техните мотиви за днешното брожение. Разбира се, трябва да се отбележи и реакцията на вандалите, на тези, които разбиваха магазини, търговски площи. Тук коментарът практически излишен. Чува се за това, че тези вандали също са имали някаква организирана форма на действие. Може да се прочете за подобни мероприятия в различните телеграм канали, които вече стават все по-популярни. Аз поне с интерес ги следя, ги чета. Така че всеки може сам да прецени откъде да черпи информация. В всички случаи обаче това, което се случва в САЩ, то е естествено следствие от затварянето на икономиката, свързано с истерията около така наречения коронавирус. За това нещо вече ме омръзна да повтарям. Предупреждавах още в началото на март месец. Хубаво е, че има документални свидетелства за тези мои предупреждения, тези мои реакции. За съжаление, крайна сметка, политиците имат цялата власт в ръцете си и те организират едни или други активни мероприятия с цел да прикрият своите слабости, своите некомпетенции. Ние, обикновените хора, можем само да ги коментираме и
да се надяваме някога властта все пак по един или друг начин, по някакво чудо, да се окаже в ръцете на по-адекватни хора, които са попаднали на местата си не защото са перфектни в лазенето и целуването на крака, а защото са наистина добри професионалисти. Всичко това се вижда и в прословутата вече набрала обороти борба между отделните олигархични групировки в страната ни, в България. Да си припомним, че Васил Божков продължава да бълва различни разобличения, различни комикси, карикатури, в които показва схемите, чрез които е постигал облажаване на властта, но пък да не забравяме и това, че след като той е плащал, той очевидно се е съгласявал на подобни схеми, защото аз смея да твърдя, че има много хора, които категорично са се отказали от подобен тип дейност някога в определен етап от своя живот, за което, разбира се, са страдали в смисъл на това, че са изгубили много възможности да получат крупни, големи финансови облаги от съучастие в едни или други подобни престъпни схеми. Тогава тези хора са решили да бъдат чисти пред съвестта си и не са участвали в тези комбинации, които направиха този Васил Божков, един от най-богатите българи на прехода. Така че, в крайна сметка, ние добре се познаваме в България и знаем, че всички тръгнаха отгоре-долу еднакви позиции. И когато днес, след 2-3 десетилетия, някой се самообявява за лидер на държавата, на народа, на нацията, аз не обичам тази дума нация, тъй като тя ми напомня история и събития от Украина наскоро, нацистския режим, национал социалистите в Германия, така че нация ще избягвам да използвам като понятие, ще използвам понятието народ, което е малко по неутрално. Та всички тези хора, които откровенно грабиха, откровенно бяха част от различни корупционни схеми, сега звучат прекалено гротесно, когато атакуват част от политическите елементи за заграбили властта и когато обявяват за нови политически проекти, с които да променят статуквото, според техните думи, към по-добро. Очевидно, че това няма как да се случи, ние го разбираме и аз поне очаквам едно по-голямо разместване на пластовете и преминаване на държавата ни и не само на държавата ни, а въобще на целия свят в един по-различен режим, който така или иначе постепенно ще ни води към установяване на принципно различен обществено политически строй, който в много голяма степен ще може да се описва като разновидност, форма на социализъм. Какъв ще е този социализъм, времето ще покаже, но това са моите
прогнози. Това са коментарите, които бих искал да направя във връзка с всичко, което се случва около борбата на тези олигархични групировки. Напомням още веднъж да прочетете за нашата теза за така наречения стационарен бандит, според която винаги във всички случаи именно бандитски групировки така или иначе завладяват властовите позиции в съответните държави и именно те са силите, които в крайна сметка решават съдбата на едно или друго население, което най-простичко казано се използва като материал за стрижене, за получаване на доходи, на средства за по-нататъчно обогатяване. Разбира се, това население в отделните региони се управлява с една или друга идеология, най-вече, разбира се, националистическа. В България се говори за Велика българска нация, в Турция за Велика турска нация, в Гърция за Велика гръцка нация, в Румъния за Велика румънска нация, в Русия за Велика руска нация, в Украина за Велика украинска нация и така нататък, и така нататък, и така нататък. Но в общи линии всички тези местни стационарни бандити действат в едно и също русло, от един и същи кълъп. Така че, ето, първоначално си мислех, че няма за какво да говоря. Оказва се, че ето вече около повече от 40 минути продължи това мое обращение. Отбелязал съм си да спомена и още няколко неща, свързани и с различни събития, които се случиха в моето ежедневие през изминалата седмица. Едно от тези събития беше това, че попаднах, успях да открия един стар уебинар между Хазин и Григориев, който направих публичен, който може да бъде открит в YouTube и който беше репостван от Хазин. Предложи го и на Купянц, Андрея Купянц, не знае той дали го е публикувал на сайта си wordcrisis.ru, но във всички случаи беше взел идеята и сега Купянц организира такъв дебат между Григориев и Гильбо. Така че, ето, свършил съм и нещо полезно, което е дал положителни идеи. Въобще в своя бизнес път и по-нататък в науката много често съм се сблъсквал с такива моменти, в които подавам някакви положителни идеи, след което те се реализират на практика. Това, разбира се, от една страна ме е радвало, но пък от друга страна малко ме е натъжавало, тъй като по една или друга причина тези адептите на подобни идеи никога не са търсили така моето съдействие, моето участие, моето включване, за да изразят поне морална благодарност за предложената им, предоставената им, подадената им идея. Но очевидно, че светът върви в такава посока, и за съжаление това се случва не само на равнище обществено-политически структури, движения. Това става и на равнище така по-близки хора, ако щете, по отношение на приноси на една или друга персона за
реализиране на едно или друго мероприятие или събитие. Но това няма да го коментираме повече. Така, по-нататък ще направя един кратък обзор на моя Facebook канал. Съвсем кратък, разбира се, за да си припомним какво се е случвало и какво е предизвиквало интереса моя и на моите читатели на канала ми, тъй като, както обикновено, интересът е бил осезаем. Ето, сега слизам към тази страница във Фейсбук и се оказва, че всъщност това е информация, която е известна. Христо Явашев, българин от Габрово, почина миналата седмица. Оказва се обаче, че той така в последните години категорично е отказвал да комуникира на български дори със свои съотечественици, с което правил, разбира се, неприятно впечатление, но, както се казва, езикът е единствено средство за споделяне с хората, които чувстваш душевно близки и които смяташ, че те разбират. И в това отношение няма никакво значение какъв е езика, на който постигаш това общуване. Така че аз подкрепям позицията на Явашев за това, че в крайна сметка няма значение на какъв език говориш, важно е хората да те разбират и да разбират твоята гледна точка. Така, по повод на тези двубои словесни за сега между Пошков и другата част от българската олигархия, да си припомним, че Пошков обяви, че директно са му поискали 20% от печалбата. Разбира се, в тази връзка аз съм направил един коментар, че в крайна сметка, ако пък тези 20% са оставали в България, не са напускали финансовата юрисдикция на българската територия, тогава това не е пък чак толкова страшно. В крайна сметка парите са останали при нас. Спомням си по времето на Тодор Живков, той така се носеше една приказка за това, че на забележката на негови партийни другари, че народа краде, той връщал: нека да краде, важното е да инвестира в страната си, парите да остават тук. Разбира се, аз съвсем не подкрепям подобна теза за това, че трябва да се краде, но в крайна сметка от двете зли действия, все пак второто, когато реинвестирането става в България, е като че ли малко по-приемливо. И по-нататък Deutsche Welle коментира, че в Испания вече масово хората са стигнали до безпомощност, до глад, до отчаяние, на което аз си позволих, без каквато и да реакция от страна на Deutsche Welle, да коментирам, че е нечестно за пореден път да се оправдават за това, че никой не е предупреждавал за тези социално-економически последствия от организираното, от крайно некомпетентните национални правителства активно мероприятие, наречено вирусна пандемия. Така че съвестта ни е чиста, приятели. Каквото сме могли, това сме направили. Повече просто нямаме сили. Така. По-нататък. Вече споменах
за вебинара Хазин Григориев. Намерете го, гледайте го, много интересен. Що се отнася до това, че един от най-интересните обществени участници в политическия живот, обществено-политически живот, това е журналиста Петър Волгин. Той беше дал някакво интервю беше направил интервю с Валентин Вацев, в което Вацев твърди, че видите ли, нашите управници били служители на т.е. защитавали някакви външни интереси, като това той го казва като едва ли не някакво откритие от днешния ден, на което със съвсем конкретен пример аз задавам следния въпрос. Както, например, управителят на Смоленска област не може да бъде назначен без съгласуване с София, по същия начин и българските колониални власти не могат да бъдат назначавани без съгласуване с метрополията. И молбата ми е, моля, не ни занимавайте с баналностите, първо откривайки топлата вода. И припомням, че по-подробно за капитулацията на Народната република в Третата световна война можете да се запознаете от статията, която съм публикувал в блога си «Трансформациите в България и Беларус след поражението на съветската система за разделение на труда в Третата световна война». Така, виждате колко интересни неща се случват с нашата мила родина, с нашия все по-малък глобализиран свят. Така, съвсем накрая, за пореден път преминавам през лентата, за да установя, че мога да спра до тук, за да не ви натоварвам прекалено много с моите съображения. Ще завърша с коментар към една новина, която излезе буквално в уикенда. Става въпрос за това, че пиарката на Бойко Борисов, която отдавна ми прави много лошо впечатление, особено си спомням един случай, когато Путин, Ердоган и кой беше там, Вучич, съответно Бойко Борисов, се бяха събрали за някаква такава обща среща, ръкостискане. Тази се дели на Арнодова твърде нагло. Ръководеше придвижванията, преместванията на Бойко Борисов, така че тя да си направи по най-добрия начин снимките. Та същата тази Арнодова беше намесена от Васил Божков в някаква лична вече драма, изясняване на отношения, тъй като Божков твърди, че онази последната идвала при него, за да взима рушвета, който е трябвало да се занесе в кешови пари при Бойко и компания. Тази, съответно, Арнолдова твърди, че не, той, Божков, ме сваляше и тя, незнайно защо, за да продължи тази свалка, е ходила редовно в неговия офис, като понякога водила и приятели, дори съпруга си, за подобни свалки. Разбира се, всичко това изглежда абсурдно, но снощи буквално си спомних, четейки новините за това как
Разни млади девойки, като тази Арнаудова, са получавали милионни ипотечни кредити само заради хубавите си, заради красивите си очи. Та се сетих за един епизод от своя живот от преди почти две десетилетия, когато веднъж реших да посетя обслужващата банка, за да попитам какви са условията за получаване на оборотен заем. Тогава отговорът на банковия служител, който бе и шеф на кредитния отдел, буквално ме втрещи. Погледна ме много значително, след което той каза, разбира се, цитирам по памет, най-бързият начин да вземете 100 хиляди, примерно, кредит, за който кандидатствате, е да си откриете депозит, в който да вкарате 100 хиляди ваши пари. Тогава аз наистина бях втрещен, защото му зададох един такъв въпрос. След като аз имам 100 хиляди свои пари, защо трябва да взема от вас кредит? Той не отговори, но очевидно мислите му бяха в посока на това, че ето, ако парите не са чисти, ако не са официални, тогава ние един вид ще ви изчистим тези средства, ще ги избелим и по този начин ще можете да си ги покажете пред обществото. Очевидно, че явно е, че това е практика, която се прилага от десетилетия. Разбира се, след този случай никога повече не помислих да взимам какъвто и да е банков кредит, който може би ме оставило в миманса, в ъгъла на банковия прогрес, на бизнес прогрес. Може би по този начин не съм постигнал тази мечта, която направи един мой състудент един от големите олигарси на България. Сега вече не се сещам за името му. Собственика на капитал. Но вие ще се сетите, просто ми излетя от главата. Но, в крайна сметка, виждате, че в крайна сметка едни или други решения определят много неща от живота ни по-нататък. Сега, преди да приключим, аз ще ви покажа, ако има възможност. Няма такава възможност. Иска да ви покажа книгата Епоха на растежа на Олег Григорьев, Олег Григорьев, която за пореден път искрено ви препоръчвам да прочетете, защото тя си заслужава. Аз продължавам да я препрочитам, въпреки че съм я превеждал, въпреки че многократно съм я редактирал и така нататък. Ето, това е задачата, която можете да свършите до следващия път. Много жалко, че практически не идват никакви въпроси, никакви коментари, но пък, в крайна сметка, аз правя всички тези видеообращения с удоволствие и смятам, че все някога те ще бъдат полезни на някой в един бъдещ свят, поне като малко свидетелство за гледната точка на един човек, който искрено се е вълнувал за съдбата на своето отечество, за съдбата на близките, на хората, които обича и на които искрено желае само щастие и благополучие. Благодаря ви още веднъж. Това беше тази седмица. Днес 8 юни, което означава, че на 15 ще се чуем отново, ако сме живи и здрави и дееспособни.
До тогава ще мина рождения ден на моето братче, на Асен Хитов. Ако той случайно ме слуша, да му пожелаем да е все така активен ден във всяко свое начинание, да преследва своите цели и да ги постига по възможно най-добрия начин. До другата седмица, приятели! Да, днеска е... Какъв е? 7 юни ли е? 7 юни, Черешова задушница. Днеска е 7 юни, Черешова задушница. И ние сме в Родопите. Под... Ма и аз да се снимам. Под Караколас. Ще да снимаш. Под Караколас. Да, аз ще да снимам. Той малко телефона ми е. Как мен. А, иди ти, да. Не, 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 а подръж малко, че да, после пак ще си ще отидеш там. Подръж да навиди всичките тук. Виждаш, нали? Да. А, иди сега и ти. Тебе да те хвана и ще вас снимам тогава. Е, къде си имаш? А, така. Той Митко ще напусне във Фейсбук. Няма да въпускам, аз ще ви дам пък вече правете каквото искате. Във Фейсбука се пуска, ще ви дам линк, връзка. Е така да се запечатлиме. Пусти си кръчола да ни, те да ни снимат. Да бе, в кръчола, бе, какво мога на кръчола? Айде, сяда, да сядаме. Не бе, няма да сядаме. Ай, просто седим, така, а, така, така. Ти ли ще звънка си? Добре, да звънка. Ще звънна.